Минавам през последният въпрос, който беше следния. Въпросът е от Росен Ангелов и въпросът е следният. Защо програмистите работят върху Ethereum безплатно? Ethereum, биткоин и така нататък. Значи, има криптовалути от рода на VeChain, които държат от определена фундация, от определена фирма. For Profit Organization. Те плащат пари, заплати на някакви програмисти да девелопат техния продукт, да го развиват. Съответно, те държат голям контрол от валутата и оттам ще печелят, като се вдига потребността на тази валута, те като я продават, ще печелят пари и така. Такъв е бизнес модел. Кой обаче притежава биткоин? Никой. Няма биткоина да се обадиш телефон, няма собственик, няма никой, който да го управлява и така нататък. Имаш майнери, те копаят, всеки може да бъде майнер, всеки може да пусне компютъра и лаптопа може да си пуснеш, почти нищо няма да скопае, няма че, пускаш и копаеш. Всеки има право да влезе в нетворка и да копае. Няма човек да иде отгоре, няма собственик, няма никой, който да го контролира и така нататък. Също и с Ethereum. При биткоин има Сатоши Накамото, който никой не го знае кой е и е изчезнал от години. При Ethereum имаме Виталик, като по-такъв лидер, който хората гледат към него и така нататък. Дали има български депутат, който да притежава биткоин? 100%. Така, да не се отклонявам, искам да довърша темата за така, защо работите. Така. Да кажем, че аз съм програмист днес, който съм доста добър програмист и разбирам Java или какъвто език е нужен, за да програмирам Ethereum или биткоин, или пък Solidity, разбирам така. И ако аз направя BIP, Bitcoin Improvement Proposal, където аз описвам такова нещо, ако се направи, ще бъде подобрен биткоин, без да има никаква лоша страна на това подобрение. Директен апдейт ще бъде не като на биткоин кеш, да говорим, увеличаваш блока, готово, решихме проблема, много транзакции може да има. Не е така, ти правиш друг проблем по този начин. Да. Правя някакъв биткоин Improvement Proposal, имам някаква идея и след което седна и напиша кода. Или на някой друг взема идеята и седна и напиша кода. Без никой да ми плаща. След това нещо ми отива в LinkedIn, след това нещо ми отива в CV-то. Отивам в моя GitHub аккаунт, че аз съм написал този код, аз съм форкнал биткоина, направил съм промените, направил съм merge request, те са ми го одобрили, аз вече официално съм част от Bitcoin Development Team. Официално, на 100% доказуемо, аз развих биткоин. При 5 години, при 10 години, няма че никога. Това на момента ми вдига много цената като програмист. За всяка къде кандидатствам, аз най-отгоре ще пиша Bitcoin Core Developer. Двойна заплата мога да очаквам. Може да звучи странно и глупаво и така нататък, но е така. Аз ще кажа, аз вече съм елитен програмист. Като естествено. Има и слаби и малки програмисти, които работят на тия неща и така нататък. Не си който да работи на биткоин да е гений, но ти вдига цената без съмнение. Това е престиж. Open source проекти, биткоин на страна, Linux, 1001 други open source проекти има, които програмисти, които работят на тях отново, никой не им плаща. Но това е престиж. Да можеш да кажеш, примерно, както който, да знам, примерно е работил за Ферари или работил за не знам някакви такива известни брандове, марки. След това като ти си YouTube звучи много добре, някоя малка фирмичка всяка би искала да вземе, защото си работил за голямата лига. Също и с биткоин и Ethereum. Програмистите работят заради престиж. Първо. Второ, работят заради идеология. Те искат да се развива технологията. От чисто сърце. Те си ходят на работа 8 часа на ден, ваят някакви пари и допълнително уикенда или нас какво си програмират, защото искат това нещо да се развива. Не е нужда да им плащаш. Те искат просто да се развива. Третия вариант е, представете си, че имате 2000 биткоина. Дали цената на биткоин ще се вдига или не, горещо ви интересува, защото тия 2000 биткоина, ако се удвои цената, вие си удвоявате тия спестявания, които са сложили в биткоин. Така че тогава пряка корелация има между това колко се развива биткоин и колко вашите пари се увеличават. Съответно, ви пука. Аз искам биткоин да се развива, добре ще ми влияе лично на мене и от егоистични причини на 100% работите върху биткоин, защото като го подобриш това, като решиш този проблем, като решиш ония проблем, повече адопции има, цената се вдига и ти си добре. Та заради това не е нужно да плащаш на програмисти, за да работят върху биткоин, колкото и странно да звучи. В същото време обаче аз съм на мнение, че всеки един кит, който има 100 биткоина, 1000 биткоина и повече биткоин, всеки един бизнес, който се базира върху биткоин, криптоборса, криптопеймент, нетворк, не знам с какво, провайдер имам пред, всеки един от тях трябва да инвестира в биткоин девелопмент. Трябва да задели пари и да дава заплата на някой програмист, който да работи върху биткоин ексклюзивно, за да развива технологията.
За мен е неприемливо криптоборси от рода на Coinbase, Kraken, Gemini и така нататък, Binance, да не плащат 1% или да не е 0,1% от печалбите си да отиват за заплата на програмист, който не работи върху тяхната борса да се развива, ами върху биткоин. Защото ако биткоин утре умре, целият бизнес умира. Това за мен са, буквално съжалявам, просто на такова мнение ще си го кажа, глупави хора, които не разбират колко е важно биткоин да се развива. Да, той се развива така или иначе, без те да го подпомагат финансово. И няма ли да помогне, няма ли да се забърза процеса, ако инвестираме пари в това нещо? Естествено, че се забърза. Ексченджовете днес на година печелят милиони. За мен е неприемливо те да ни заделят и 100 000 за биткоин девелопмент. Както и да е. До утре. Now that's a lot of damage!